На 5 юни американският сенат ратифицира мирния договор с България. Още същия ден е отнет депутатски имунитет и е арестуван в парламента водача на българската опозиция Никола Петков. Последната му дума. Считам се за щастлив, че имам честа да последвам съдбата на своя баща и своя брат. Да дам свободата си. И ако е необходимо, и живота си за свободата на българския народ. Да живее българския земеделски народен съюз. Да живее свободата. Народните представители от опозицията запяват «Жифе, той е жифе». Комунистите депутати се нахвърлят. Започва ръкопашен бой. Милицията се впуща и отвлича Никола Петков. С този епизод, недопустим за една цивилизована страна, приключва историята на българския парламентаризъм за десетилетия напред.